Ей, само красиви жени около мен. Мене е Вики. Тук е Мишел. Ей, заклявам се, да цъкаш волейбол на плажа е най-дивото нещо, like for real. После идваш, лягаш си, около тебе мацки. Good life. Е, не ти идея, го казах мацки. Тази вечер сме на Нина Кравици, нямам търпение вече да ходим. В момента дамите се оправят. Вики? Да. Много си красива. Благодаря. Още не съм готова. Добре. И ти... Да те изгладя? Най-обичаме така с подвеждени. Let's go! Не знам как вечерта ни завърши в китен на едни килими. И идеята беше да правим after party. Ей, легенди, доброто, здравейте, аз съм Дин, this is Dean.bg, а вие сте една шибана легенда, защото всеки, който гледа тези видеа, е шибана легенда. Вчера си изкарахме уникално и тук в момент събираме сили всичките, всъщност чакаме женичките да ходим да ядем. Аре, аре, стайте. Аре, де. Така, винаги сме готови преди тях. Винаги сме готови преди тях, цял живот сме готови. Абе, ей, пико. Те вчера какво направихте на бензиностанцията и двамата? Попикахме от солидарност. Да. Да. Дарахме ви път. Оле. Вчера бяхме на парти и беше убийствено добре. Много добре се почувствахме, много беше готино. Прибрахме се, наспахме се и в момента е 12.43. Аз съм много. Аз нямам чакай. 12.01 е. Изчуваме дали да ходим да обядваме или да закусваме, защото сега мога хванем обедни менюта. Ей, търторбата. В чашка. И шамар. Окей, след едно обмислене с цялата банда, решихме, че първо искаме да направим малко трипче, да попътуваме, да не стоиме в Приморско, ще отираме в Китен да хапваме в някакъв ресторант, който Влади каза, че е много хубав. Хубав ли е? Ми е хубав. Вот, вкусно, ефтино. Бата, ефтино звучи много добре. А отиваме до Китен. И в Китен ще хапнем, ще чилнем малко, ще се таковаме. И след това мислим да отиваме към Екзе, защото имам чувство, че просто не мога да излезеш от Екзе на това Черноморие, брат. Отиваш в другата посока и се връщаш там. Не знам как става. Наистина. А днеска по някакво време трябва да снимам и това на Ивана. Как ще го снимаме? Хубаво, трябва да си го прочетеш още няколко пъти. Не, ти също си направи keynote. И в тях ще работиш. И ще го направим, и ще брутално, и аз ще завърша. И аз тя ще завърши. Аз също не. Изпращайте подаръци за моето завършване на ето този адрес. Не. Честно ви кажа, знам, че причам на Чичо с тия сандали, ама няма по-удобно нещо от това. Хем ти е стабилно като обувка, хем не хлопа като джапанка, брат. Това е лайфхак, честно. Най-накрая излязохме, честно казано, навънка времето е доста приятно, дори не е толкова топло и задушно. Не знам дали забелязах. Паша така чака. Много е чил времето. А аз крепърки ирахме вчера. Да, наляво беше. Ето тук намерихме някакво. Ама после се върнахме, защото нямаше места. А, дай паркирахме нагоре. Да. Това говорим преди излезем, разбира се, да не си помислите нещо. В момент сме в механата Петел. Петел механа. Май така се казваш, нали? И имат за 6.99, е бах тякото меню, за първо, второ и трето. А, здравейте. Аз направо искам да поръчам едно шкембе, едни пилешки хапки с гъби майки пише и една диня. Това е моето меню. За 6.99 си поръчваш първо, второ и трето, човек, уникално. И Влади гарантира, че тук е мега вкусно и мега добро. Така че сега ще тестваме реално. Влади, много точки на събра. Влади, наистина много точки на събра. Знаете ли какво? Я всички в Инстаграм да го поставяте, Влади, че гони 2000 фолуера. Ей, бро, имам нужда от водичка. Може да сипаш. Не знам каква ти беше идеята с двете чаши да ги доближиш. Здраве, вода, уи. Това да пиеш вода след вечер на запои. Да пиеш елексира на живота. Всяка глътка, тялото ме е така направо му благодари, развиш. От това шкембе дали не изглежда добре. А, холи крап, неситен, вазен.
Много добро. Добре, може би не беше най-добрия вариант да го пробвам директно, защото беше хипер горещо, но от това, което можах да вкуса преди да си изгоря езика, много добре. Гренфът го помял. Дали? Много. Искам да пробвам чай. Най-якта крем с брокколи. Оп. О, да, крем с брокколи звучи. Ей. Не, не, не. Добро ли? Да. Не, давай. Давай. Аз току-що се усвиних. Че шкембето беше много добро, обаче гъбите са хипер-мега пресолени. Буквално не се яде. И сега точно коментирахме, че с на всички храната ни нещо и има. Те, много мало. Не знам, Вики, какво казваш, че ти е безсолно ли? Температура ли защо не е свеж? А това няма вкус. Нито е солено. Това е прекалено солено. Иначе шкембето е топ. Шкембето беше топ. Но... Да. Явно го това, че тази година, където е тук, тази година, там му е малко дефицит и не я усеща. Иначе е вкусно. Сложим на всички. Да, сложим на всички. Супер много. Не, сложим на вас вместо на мен. Ето е. Като гаднеш няколко пъти, е, започва да не обръщаш внимание. Ако поръчал съм го, платил съм го, няма го върна. Телеца в мен не може да върна храна. Току-що ни донесох сметка за ресторанта и нали всичко е окей, докато не видяхме, че да, ефтино е в този ресторант за 6,90 струва нали 3 хранения, които са щого да е окей, нали няма нещо лошо. И виждаме, че една вода е 5 лева, брат. Една вода е 5 лева. Ти лот ти си, това е най-нормална механа, брат. Не може водата, водата е по-скъпа от половина ти хранение. Буквално. Уоу. Не знам, не го препоръчвам този ресторант, Boys and Girls, не го препоръчвам, не може, първо, второ и трето, 7 лева, вода 4,60. Почва и всеки път се връща към този прословут Lidl. Честно, ние с него в деня, в който запознахме, престояхме 35 минути в Lidl поради една или друга причина. Просто много забавлявахме. Поздравахме, гледахме продуктите. Опа! Ей. On the quest за скир за пиене. Е това нещо е най-хубавата напитка, която може да вземете за пиене. Има 20 грама протеин в нея и е 2 лея и е просто 10-10, обаче няма скир. И ние сме на лад, нали, как може да няма скир. И питахме една жена и тя стои на много добър въпрос. Би трябвало да имам и би трябвало в момента, надяваме се, fingers crossed. Просто имам нужда да изпия нещо, не да изям нещо. Да, аз също не съм гладен. Просто имам нужда да пия на нещо, което има хранителна стойност повече от нищо. Хода към Кавати обаче е веднъж. Смисля, че самия вайб към плажа е много готин, човек. Аз много му скеф, особено е така. Виж, супер много дървета, супер много чил и бум, плаж. После към Екзе, брат. А бич бара на Екзе е един от най-хубавите, по принцип. Просто декорацията е много силна. То не е само декорацията, то ти е до хората, човек. Някакво такова мини общество изградено имаш. Да, да, да. Екзе хората са Екзе хората. Там, където сме заченати, Екзе. Където му е вътре в пупа. Човек, обожавам го това място. Смисъл, това ми е любимото място на света. Опа, вайб веднага идва, жените около него. Човек, това дали не е гати якия вайб? Загледам се този клим, който го взех за Вики от Барселона. Където ви го слоиш, просто вкарва директно мега чил настроение за лежане и за чилване. И е за много хора. Смисъл, тук 4 човека могат да си легнат без абсолютно никакви проблеми. Много е добре. В момента съм си взел протеиново пудингче, много добро от Lidl и едни боровинки. И това, което аз винаги се опитвам да казвам на хората, че не е нужно да живееш в двете крайности, за да имаш хубави и качествени навици. В смисъл, какво искам да кажа? Ти мислиш, че трябва да живееш в супер голяма крайност, за да имаш нали, качествен живот. В смисъл, ако тренираш, трябва да следваш всичките диети, да се ограничаваш от всичко. Пък, ако пък си позволяваш да имаш нали, готин лайфстайл, не можеш да правиш и другото. Истината е, че ако баланс, който ти дава възможност да продължаваш напред и да следваш всичките си навици, е точно това и да си балансиран. Можеш да излезеш на партита и т.н. Това означава, че не можеш да тренираш, можеш да
да имаш лайфстайл такъв динамичен, да пътуваш, да не мога да следваш всичките диети на света, обаче ако заменяш храната си с нещо по-качествено, също е много добре. Примерно този пудинг с боровин, който сложих, е 3 лева. И е много по-вкусен от всяка друга храна, която мога да взема от морето. Примерно една палачинка ще е 5, 5,56 лева. Ще има никакви полезни неща вътре в нея и ще има повече калории. Това нещо е 3 лева, хипер мега вкусно е, много е свежо, караме се чувствам жив и има повече протеин и качествени въглехидрати в него, отколкото колкото и палачинки да изям. Идеята ми е, че това, което разделя хората от хората с правилни навици от другите, че правят много малко, просто заменят лошото с добро, докато продължават да имат и динамичен лайфстайл. Това според мен е ключа към не към успеха, но към едно продължително щастие, което не зависи от прекалено много неща. Защото познавам хора, които са мега фитнес джи и хора, които примерно занимават с фитнес, ама много екстремно. Спазват всичките диети, да, изглеждат много добре. Но в същото време, където излязат навън, не могат да си позволяват нищо. Излизат навън, не могат да пинат нещо. И много не смятам, че това е пълно истинско щастие, не знам. Това, разбира се, е моето лично мнение. Не важи за всички, но това, което аз съм видял, да. В момента сме с някакви мега яки мацки и Влади на екзенцето. Хапваме, пиваме, още не пиваме, но ще запиваме скоро. Той имах най-добрата 400 IQ идея, тъй като абсента все още не сме го пробвали. О, това е Мишел, не знам дали я познавате, Мария я познавате. С нея се познавам 4 години. Да, всъщност си мимо, имал съм те в моите влогове. Да, някакво. Ей. Ей, само красиви жени около мен. Мене е Вики. Тук е Мишел. Искаш ли да пробваш късет с нас? Да, това е малко опасно, да я знам. Звучи опасно. Така, един барман ни препоръча 2 купчета лед, едно купче захар, вода и абсент. Най-добре е направил самата напитка. И сега ще пробваме да видим дали това е най-добрата напитка или не. Буквално този абсент е черен, не е зелен, черен е. Това изглежда отвратително гнусно. Това изглежда ужасно. О, всъщност гледай колко яко си променят цвета. Това изглежда ужасно, честно. Две лечи ни казваш. Един барман ми каза... Не, един барман ни каза някаква рецепта. Рецепта за абсент, да. Не, свобода и захар. И още нещо. И банан. Банан не. Това сега дали ще е отвратително? Нямам никаква идея. Без банан, не бахте. Ето бро, чаята да го разбъркаме. А това наистина трябва да го пиеме? Не, не знам дали е наист или не. Това не ни казва дали е наист или не. Не е наист, защото не го опитайте. Всъщност мирише на мастика, брат. Мирише на тъп. Не, да само на пиете. Не има сироза каша. Но точно сироза каша са. Абе, как ме мириш на мастика баш? И на здраве, бро! Let's go! Всъщност не е зле изобщо. Изобщо не е зле. Изобщо не е зле. Мастика, аз те обичам шияш. Като мастика, ама е... Дори е много приятно, бе, човек. Дори е всъщност много яко. 85 градуса. Не, няма вкус на алкохол. Колкото и да е странно, няма вкус на алкохол. Няма вкус на гадна мастика, брат. Не. Кажи ми дали ти харесва това. Кое? Дроб за кашта. Много ми те дали ще познаят. Не, това е 85 градусов абсент от Испания. Мале 85 градусов. Да. Ама виж, че е хубаво. Не, това е коктейл. Това е тук. А ние обаче, Влади, ние с тея пак... както алкохол, така и жени 3 към 1. Ей, заклевам се да цъкаш волейбол на плажа е най-дивото нещо, like for real. После идваш, лягаш си. От тебе, мацки. Good life. Е, не ти идея, го казах мацки. Е, що ме дърпаш? А?
Току-що тръгнахме от Екзе и направо се чувствам като нов човек. Взехме две матки с нас, да ги закараме до... До къде? До Сидъбо. Аз мисля, че и с нас сме на фестивала. Не, после ако дойдат, ще е по-късно. Аха. Да, ние днес ще отиваме малко по-късно, за да може да не се напиваме и да изтрезнеме преди да отиваме на фестивала. Преди да започнем партито, реално. Преди да започнем. Значи ние вчера буквално пихме вкъщи, напихме се, Влади заспа, пауър напна, ние изтрезняхме и отидохме на парти, бяхме на... Да. Нямаше хора. И нямаше хора, защото беше четвъртък. Но днес би трябвало да е бомба. Не. После дойдоха хората, де, но остана вече към 11 часа. Да. Мацки, ние инфлуенснахме ли вас, инфлуенснахме ли ви да дойдете с нас на фестивала? Аз ставам право от половин час. Давай, значи вижте. Вижте сега, ако не дойдете на фестивала, във влога хората ще видят, че сте парти по пари и над 20 000 човека за пари 2-4 часа, значи, че вие сте парти по пари. О, не. Съжалявам. Аз това е волена. А това е волена. Значи пара. Не, елате. Верно, мацки, ще наложи елате. Инфлуенсваме ви. Много ви. Let's go. Много на път отново към Лидъла, брат. Значи то Лидъл е като сборен пункт на пътя. Виж, всеки път минаваме през то Лидъл. Това трябва да е новата църква, брат. Църквата Лидъл. Ей, ние трябва да вземем алкохол. Да. Трябва да вземем и да. Алкохол. Две бутилки. Две бутилки розов джин. Две бутилки. Вчера сме спили една бутилка за 40 минути. А вчера се напихме на рано. Точно, за да не умираме, трябва да продължим да пием. Challenge accepted. Две бутилки джин преди фестивала. Let's go! Да, пускам камерата, започвам да говоря за дупата. Имаш голямо дупа, я покажи. Я покажи. Покажи го, Влади. А, ти ли бе? От тебе никой иска да гледа. Ти? Да, починахме си малко в апартамента. Аз трябваше да обработя едни видеа за Instagram сторите за Балтио и като цяло отиваме да хапнем в момента. Не като да не сме яли. Слушай, днес... аз съм много висок за това. Човек, това дърво е прекалено ниско. Ние сме твърде високи. Ние сме твърде високи. Ние сме по 1,90, той е 1,96. И може да отиваме да хапнем, малко да заредиме с качество на храна и енергия преди... Абе, къде е този ресторан? Ние не заобиколихме ли? Да, ние сме... А, омага има маймуна. Омага има палма, по-скоро. Омага има палма. Що има палма, добър. Палмата има маймуната. Маймуна с палми, let's go! Та отиваме да хапнем малко качество на храна, за да заредиме енергията преди партито тази вечер. Направо нямам търпение да отида. Да отида вече на фестивала, но преди това да се изкъпа и да се напия. Добре, отидохме до ресторанчето, което ядохме миналия път, обаче беше прекалено пълно, не прекалено пълно, беше препълнено, беше фул и нямаха места за нас. Места за нас. Ай, Деяне. Места. Нямаше места за нас, защото явно е прекалено вкусно. Беше просто една най-нормална... Нещо бърка. Беше една нова вала. И как е думата за... Впечатление? Impression? За кое думата? За ресторант, ама не ресторант. Механа? Да, беше най-нормална механа, брат. Ама просто готваше се толкова вкусна, хвата беше толкова вкусна. Котка му къишка. Не, куче. Също. Седнахме в една механа на име Неро. И помня, че при година, като идвахме с Виктория, хапвахме тук с Мирела Ливова. Беше преди 2 години. Може да е било преди 2 години. Не бе, минута година беше. Минута година сме и преди двамата, преди това и с Мирела. Ами, да, нещо от сорта. И помня, че тук имаха много хубави пици, с два с него си разделиме една пица Неро, която е буквално холестеролна протеинова бомба. В пицата има бекон, пилешко филе, луканка, чоризо, шунка, кашкавал. Направо, нямам търпение. И аз взема една салата Цезар, поне да има нещо свежо. И той също. И аз лично бих пил едно кафе след това, брат. Този ми се спи, супер много. Може ли да поспим? Това човек, който може да ме проведе с всяка една идея, така че има. Значи, сега ти казвам колко е добре да пиеш кафе нощно време, за да бъдат и метаболизъм, може да кажеш почка. Говори по никому си райта. Гледам се, е това е да отидеш и където да седеш по морето, това ми е едно от най-любимите неща, че винаги има силна музика и най-често българска и просто съм е така. Слав чувак. Няма гласувам за тебе, ама ти слушам музиката.
тази вечер сме на ни на кравици, нямам търпение вече да ходим. В момента дамите се оправят. Вики? Да. Много си красива. Благодаря. Още не съм готова. Добре. И ти... Да те изгладя? Да, е тук. Искам една... Искам нов... Не... Нов татус. Ох. Добре се чувстваш. Имаш топла вода, аз като се къпа. И сега имаш топла вода. Аз съм много щастлив. Ей, какво се правиш тогава? Има климатик. Човек топло е дори. Не. Опасно е. Жена с... Ютия. И мъж. С това. Кирил, ей. Йо, аз не си вярвам достатъчно колкото Виктория взима камера, затова днеска ще влогвам на партито без камера. Брат, с Влади сме Black and White Brothers, как си трябва. Виктория е пиче, много добро пиче. Ей, търмахи тук. Най-любимия ми ъгъл. Да, и Ивана е пиче номер 2. Най-обичаме така с подвеждени. Let's go! Ей! Точно пристигнахме и както всичките кифли на света, трябва да си правим... Чакам ти да снимам. Чакаш ме да си правиш селфи, let's go! And because it's the first show, I wanted to make it special, so... Да ти излагам, искаш да кажеш, че тя друго ми ти излага, бившата ми ти излага. Искаш да кажеш, че това ще го качиш в интернет. Да. Това е меко казано несериозно. Така е. Като ютубър, който пие абсент в ютуб. Моля? Не, препознаваш ме. Аз говоря за себе си. Добре. Към 6:30-7 заспахме и се събудихме от мръсната жега в 10 и трябваше по най-бързия начин просто да съберем нещата и да си тръгнем, защото беше прекалено горещо. И отидохме там, нямаше нито един човек, събудихме се, ние като някакви идиоти всички спахме и изведнъж 600 баби и дяловци до нас човек. Направо беше... Не знам как вечерта ни завърши в Китен на едни килими. И идеята беше да правим after party. А какво стана всъщност? Отидохме на плажа, отворихме си една бутилка джин, изпихме по една глътка и всички заспахме на плажа.
И се събудихме 2 часа по-късно, защото отидохме на празен плащ, събудихме се супер много старти около нас. Бяхме на някакъв такъв семейен плащ. Имаше само деца и баби и дядовци, човек, това е. И... Здравей. Как си? Защо си скри лицето? Много си красива. Това е жените, човек. Значи няма ти остат да чилнеш малко луки от влогинг. Хай, гуцо. Мощни ме. Кажи добро утро на легендите. Кажи добро утро на легендите. Ако не ми кажеш добро утро, ще убият. Часът е by the way 5-3. Това е нашето доброто. И в момента се опитваме да съберем сила да ти ме закусва. Аде едам. Аре да. Не ще да видеш. Седнахме на едно мега предишно бистро, което е точно на плажната ивица, много свежо. И това е всъщност първият ресторант, който видяхме отворен, просто бяхме на Арда, чекнахме цените и цените бяха много добри. И last man standing тук, събудихме се, казваме си добро, зато часът е 5. Как сте? Как се чувствате след вчера? Много добре. Мрази се. Добре, окей, как бе? Ама аз съм супер заредена. И аз съм супер. Да ви дайте след 3 часа, пак сме на фестивал. Презареждаме, хапваме, свежваме. Харесва ми оптимистичността. И много ясно, освен ако не сме оптимисти, как да бъдем иначе? Абе, та камера, що ме кажа, изглеждам толкова добре. Другото не е така. Нали, и аз съм така, като снимам с тези. Ти айфон. Няма да направят една Mac OS камера. Нищо чудно, човек. Ах, нямам търпение да ям. Човек, който не пие таратора си, не го яде правилно и който не слага оцет, също не го яде правилно. Това дори звучи грешно. Който не пие таратора си, не го яде. Как да звучи? Значи таратора е напитка. Не, супер. Таратора е напитка. Защо пиеш ли я? Да, всъщност. Еми, значи при теб нещо не е, Фред. Той не дъвче, той е гълтото, обчета се директно. Ага. И Виктория така. Бивш of the Year Edition 2021. Go-to, здравейте. Моят go-to начин за преживяване на морето е салата Цезар, таратор и каквото и да е месо. Куп сандвичи обаче изглеждат много добре. Наистина изглеждат. Ей, о, Виктория, is this... А тя се казва Виктория, да. Да, да. Беше правил, че аз съм най-готина. Между всички Виктории са гадни, ти ги чупиш от тази директива. Да, наистина. Всички жени Виктории, които си бите за врата. Е, гадни, имам връзките гадно. Абе, ти е змии. Бихте ли пробвали с картофите? Да, леко се сурове. Пак няма, пак ще ги ям. Аз не обичам, най-мразен. Много добре. Много добре. Върнаха ни картофките и вече са топ. Много са добри, много хрупкат. Много добре. Много съм честлив. Много да. Ей, дебела сладка котка, сини очи. Има сини очи, нали? Не знам, май са зелени. Мати! Колко си хубава! О, в момента дали не е фрая? Да. Просто да изсечеш. Кризавите! Тя ма е бременна. Или просто е много дебела. Има зелени очи. Добре е зелени очи. Хубави. О, мати. Пробвай го, моля. Мати, мати. Ей. Мрррр. По-навид. Да. И стоя искаш обувка. Кажи, че трябва да телефона. Кажи, че тя трябва по 10, като съм я замерил с телефона си. Трябва. Естествено. 2 на 2 месеца. Съжалявам. Собираме килограми. Кой тая вечер ще спи на терасата е въпрос. Здравей хора, ние току-що се прибрахме, обядахме, закусахме и вечеряхме едновременно и аз трябва да намеря сила да обработя този влог и ще го кача сега. Аз бях Деян, вие сте Живани легенди.